Да. Очакванията ви за матча? Мисля, че са същите като тези на Литекс. Матчът ще е много равностоен, шансовете и за двата отбора са 50 на 50. Идваме с увереност в успеха, след като изиграхме няколко добри срещи. За нас най-важен е добрият резултат. Според вас равенство или победа е добър резултат? Според мен най-важното за нас е да отбележим гол, защото даже при равенство с гол в Ловеч и след това нулево реми в Полша ще продължим напред. Иначе не съм гадател, не мога да ви кажа кой би бил с решаващ принос за крайния успех. Ние по принцип разполагаме с класни играчи с отлични индивидуални качества. Литекс също има подобни футболисти, които не отстъпват на нашите по нищо, тъй че не мога да предвидя кой ще донесе победата. В противен случай щях да спечеля много пари. Имате ли контузени играчи? Да, един от нашите футболисти се контузи и даже сега не е тук с отбора, но имаме силен състав с равностойни единици и всеки може да бъде заменен съвсем лесно. За вас важно ли е, че Висла победи Литекс в контролен матч? Не, не мисля така. Все пак матчът бе само приятелски и двата отбора не играха с най-доброто, с което разполагат. Ситуацията сега е коренно различна. Колко срещи на Литекс наблюдавахте? Ами няколко матча от миналия сезон, естествено тези с Могрен, както още веднъж и контролата Литекс-Висла. Благодаря.